Защо все така се захласвам по крехката нежност на живите флейти? Радостта пак кротко израства в душата. Тя е полюшвана вейка. И тръгвам аз с мила небрежност, тъй както малко момченце, пристъпих до крепка надежда, вървях по ръката на мама. А виждал съм в утрото кучка с дозина звърчета, красиви, в полето най-милата случка, майка, по нея дечица щастливи. Това стихотворение съм го написал преди 2004, значи преди 16 години. Родил съм се в едно село на 5 км от Благоевград. Живота ми до сега е доста труден. Това, което съм пожелал в моя живот, винаги съм го имал. И това се дължи на моята човешка упоритост. Завърших Великотърновски университет, бил съм учител по Родопите. Опитвам се да пиша стихове и нека да не прозвучи нескромно, заявявам го професионално. Хората в града разбраха, че аз правя нещо и доста хора ме уважават. Другото, което е, има две приказки: вдъхновение и муза. Аз не ги признавам тях. Всеко нещо е свързано с професионализма. Всеко нещо е занаят. Ако не го владееш занаята, по-добре не го мърляй. Така, казвам се Благой Богдански. Майка ми и баща ми бяха обикновени хора, селени. Като отидах във Велико Търново, бяха пенсионери и започнаха да съдят тютюн отново, за да ме издържат. И това ще ви кажа. Майка ми на Зелен дол отива, там където е спирката, отива да купи хляб. И вижда моята учителка, лека и пръси на нея. Първата ми учителка, от 1 до 4 клас. И майка ми каза: Веро, моят син ойде да учи в Търново за даскал. И другарката Радонова се хванала за главата и казала: леле, това е лудото. Леле, това е лудото. Викаш, има му белее главата и на него, както от него ми беля главата. Мама, като тръгнах да уча, се разплака. Това беше от радост. От това, че нейният син ще стане нещо. Дали станах нещо, не знам. Учител и миньор съм бил 4 години, трудовак бях, с което се гордея. Пазач съм бил. В основата на моя живот, след като се отдръпнах от училището заради здравословни причини, остана поезията. Казвам го съвсем отговорно. По улиците на града ме виждат, че си дръпвам по-малко. Пивам си, аз не съм Божа кравичка. Поезията и ракията ми дават пулс на живота. Моите стихове са графави, моите стихове са кратки, в моите стихове не присъстват лъскавите словосъчетания. Аз пиша стиховете си така, на прима виста, да се излее. Излее ли се един път, изведнъж, става. И когато съм написал такова нещо, виждам, че тая думичка нещо, не става, не върви, махаме. Слагам народна думата. Никой не може да заключи въздишките на другия. Няма такъв. Никой не може. Джек Лондон, един от любимите ми автори,
Той каза така: заключеният в килията затворник става най-свободен, защото той може да мечтае. Той може да мисли каквото си поиска и никой няма да му попречи. И затова аз реших книгата ми да се нарича "Незаключени въздишки", някъде от порядъка на 100 страници ще бъде. Аз се връщам вечерта късно, това е на 4 август, преди 16 години. Селените викат: "Абе, даскале, нещо лошо стана днеска с тебе, обаче трябва да ти го кажем." И кажете, бе, вика, днеска ти изгоря къщата. Първата ми реакция беше: къде са ми книгите? 800 тома книги ми изгоряха. Аз съм великотърновски възпитаник. Купувал съм на руски, на български, на полски имах книги, речници, учебници по езикознание и всичко отиде нагоре, в небето. Не съм Петко Рачов Славейков, но и на мен ми изгоряха 3-4 есета. Забележете, аз имам над 300 стихотворения. Всички не са станали, но не всичко става. 4-5 есета ми изгоряха в този пламък. И когато аз казах къде са ми книгите, стана един простак, вика: "Бе, даскале, на тебе гащите ти изгорят, ти за книгите мислиш." Кой как разсъждава, нали? Това е пократце истината. Въпреки всичко, корав е моя характер. Ако се вярва на зодиакалните знаци, аз съм скорпион. Ние скорпионите сме упорити. Гордея се с това, че Индира Ганди по много грозен начин я убиха. Един от охраната застреля и другия от охраната застреля този, който уби Индира Ганди. Тя беше родена на 19 ноември и аз съм на 19 ноември. Виждам, че театърът е занемарен. Много неща в България са занемарени. Но ще се надживеете тия неща. Изказвам мнение, без да го натрапвам. Аз мисля, че ще отворя една скоба. Майка ми беше от тия старите селски комунисти с забратки, които цял живот съдяха в тютюн. Социалистите в момента са почти бита карта. След като умрат такива като мен, няма кой да гласува за тях. Затварям тая скоба. Вярно е, че по времето на Тодор Живков аз завърших висшето си образование, че държавата ми помага. Това е вярно. Но в момента Бойко Борисов е новия Стефан Стамболов на България. Плюят го. Много го плюят. Но по времето на БСП не се чуваше някъде де е открит обект, някъде де е направен път. Не се чуваше нищо. А Бойко, баш като пожарникар, от един обект отива на друг, от един обект на друг. Бойко иска да направи България така, както е Германия. Вярно, че това име, което ще кажа, не е много симпатично, но Хитлер, като взима властта, прави надлъж и на шир квадрати по цяла Германия с автобани. Бойко Борисов прави в момента същото. Макар че Бойко не е... Бойко е селско... градско момче, банкя там. Оттам ли е някъде. Не искам дивиденти от Бойко, не искам нищо. Аз го ценя като човек. Понякога славата горчи. Загорчава ми, защото аз съм
с такива скромни човешки възможности и не обичам да ме потупат по рамото. И затова казвам, че понякога и от славата горчи. На мен не ми трябва слава, на мен ми трябва хляб. А другото е лесно. Другото си идва само. Стига ви толкова.